И така, поглеждаме към втората следизборна оставка. В понеделник Христо Иванов освободи постовете в Демократична в Да, България, прощавайте. А вчера Корнелия Нинова подаде оставка заради ниския резултат на БСП. Предстои Националния съвет да определи кой от четиримата и заместници да поеме поста до избора на нов председател. Нека да видим подробностите във видеото на Наталия Герджикова. Спадът в подкрепата за БСП на вота 2 в 1 доведе и до оттеглянето на председателя на социалистите Корнелия Нинова. Стана ясно, че в ляво няма нищо друго сериозно, освен БСП. Въпреки това, оценявам нашите резултати като катастрофални, поради което поемам политическата отговорност и подавам оставка. Свиквам Националния съвет. Националния съвет трябва да избере един от заместник-председателите, който да довърши мандат. Нинова не уточни и ще направи ли опит да се кандидатира за следващ мандат начело на партията. Айде да оставим малко въпроси и за след това. Вие всичко искате днеска да научи. Въпреки това, тя остава депутат в 50-тото Народно събрание. Според Корнелия Нинова, победител след изборите на 9 юни няма. Защото всички, без ДПС и ИТН, губим гласове. ГЕРБ, макар и да са първа сила, трудно биха имали претенцията да управляват от името на по-малко от една десета от българските гласоподаватели. И посочи, че отговорността от тук нататък за съставянето на кабинет е на ГЕРБ и Бойко Борисов. Ние си оставаме на нашата позиция. Партийни сглобки не правим. Правителство на ГЕРБ не подкрепяме. Ние смятаме, че България може да бъде извадена от кризата само с надпартийно, експертно, срочно и програмно правителство. Но нови парламентарни избори на есен биха довели до още по-ниска избирателна активност, смята Нинова. Този път протестният вод се изрази чрез негласуване. И ако и сега не ни светне червената лампа и не се вземат мерки, следващия път сигурно ще още по-катастрофално. За новините на Нова, Наталия Герджикова. Влизаме в разговор тук по темата, заедно с Вяра Емилова от БСП. Здравейте, госпожо Емилова. Здравейте. Добре дошли тук при нас. Благодаря. А първо ще започнем наистина с оставката на госпожа Нинова и после ще ви задам въпроси, свързани с поведението на БСП в 50-тия парламент по отношение на разговори, преговори, евентуално съставяне на мнозинство, съответно кабинет редовен. А първо, оставката доколко означава, че се поема наистина политическа отговорност? Зададе се допълнителен въпрос на госпожа Нинова, дали ще се кандидатира отново за лидер. Не получихме отговор от нея. Разбира се, оставката е поведение, политическо поведение на нашия лидер за поемане на политическата отговорност във връзка с незадоволителните резултати, които БСП постигна на тези избори. Разбира се, не само Българската социалистическа партия загуби от тези избори. Виждаме, че има спад на гласовете и в другите политически партии. Примерно промяната с над 50%, спад има и при ГЕРБ, но проблема при БСП е, че това в няколко поредни избора ние губиме гласове. В този смисъл закъснял ли е този политически акт на госпожа Нинова? Спомням си, че общо взето почти на всеки брифинг след избори е задаван този въпрос от журналисти за това следва ли лидера да поеме политическа отговорност. Имаше ситуация на Конгрес, ще се подаде оставка, но госпожа Нинова не завърши този акт. Да, разбира се, нашия устав е такъв. Имахме такава ситуация, където Корнелия Нинова беше подала оставка, но Конгресът не констатира тая оставка и реши, че такава промяна не е необходима. Затова и Корнелия Нинова остана лидер на Българската социалистическа партия. Сега тази оставка вече е факт. От тук нататък какво следва? Съгласно нашия устав, един от заместник-председателите на партията, които са четирима в момента, това са Кристиан Вигенин, Натанас Зафиров, Ирена Анастасова, Владимир Москов, който е кмет на Гоце Делчев. Националният съвет трябва да избере един от тези трима заместник-председатели, който да продължи и мандата до края. Знаете, няколко важни неща следват от тук нататък за Българската социалистическа партия, които ние сме определили още в самото начало на годината с наш организационното технически план и политически, който приема Националния съвет. От тук нататък следва отчетно-изборната кампания, където всяка една организация ще проведе свое събрание, ще избере нов лидер, нов председател. От основната партийна организация до общинските партийни областни съвети, ще има промени в движението на жените социалистки, на младежкото обединение. Да, това го чухме обединение. И вчера от госпожа Нинова. Само искам да ви попитам. Това е един процес, който тече в нашата партия. По отношение на призивите веднага да се свика конгрес, а не да се минава през този процес по довършване на мандат от някои от заместниците на госпожа Нинова. Защо за вас това е неприемливо? Според
тази част на БСП като хора? Аз не мисля, че този конгрес би дал нещо ново. Това е трябва да бъде последно заседание на 50-тия конгрес. Ние имаме устав, имаме приети вече, имаме, както казах, организационно-технически план, който е приет, който следва, че в края на месец октомври трябва да се проведе 51-ят конгрес на Българската социалистическа партия. Защо смятате, че няма нужда да се форсират нещата и да става по-бързо това? Първо, нямаме време за да организираме това нещо. Организацията на един конгрес чисто технически отнема изключително много време. Това са над 900 делегати. Това е отново цяла кампания, която тече в партията, по провеждане на събрания, по провеждане и разглеждане на политики. Така че първо, не мисля, че има време. Второ, идват летни месеци. Трето, не мисля, че е необходимо. В партията има и здрав разум, надявам се, въпреки трусовете, които се случват в момента. И аз мисля, че редовното заседание на 51-я конгрес е най-нормалното нещо, което може да се случи след целия цикъл, отчетно-изборен цикъл, който е в партията. Да. Връщам ви на въпроса, на който не ми отговорихте конкретно. Закъсня ли този политически акт от страна на госпожа Нинова? С оглед, аз не питам, просто е така. Димитър Ганев от Тренд тази сутрин ми гостува и заяви, че между 2017 и 2024 година БСП губи 800 000 гласа. Говорим за БСП. Ясно е, че всички партии получиха шамар на тези избори, но конкретно за вас. Председателят подаше устав. Оставката е израз на лична воля, на личен акт. Тя в нашата партия не се гласува, а само се констатира и приема. Това е решение на нашия председател, който в момента реши да подаде тая оставка. И ние от тук нататък като партия трябва да вземем много бързо своите решения. Закъсняли този акт с оглед на изгубените гласове през годините, според вас лично мнение? Не бих казала, аз съм част от ръководството на Българската социалистическа партия. Много това, са били... това не означава, че може да нямате различно мнение по темата. Разбира се, че не мога да нямам лично мнение. Аз съм била част от всички ръководни процеси, от всички решения, които са вземали заедно с изпълнителното бюро. Аз съм и част от националния съвет. Затова още веднъж казвам, че оставката е политически акт на нашия лидер. Такава е ситуацията в момента. От тук нататък ние, като изпълнително бюро, като нов председател, който Националния съвет трябва да определи в следващите до 10 дена, трябва да направим възможното да консолидираме партията, да направим възможното да проведем един спокоен цикъл отчети и избори в партията. И разбира се, това, което отново предстои пред нас, това е прекия избор на председател, който ще бъде в края на месец октомври. Добре. Сега, припомням само за нашите зрители. Първо с своя оставка стартираха от Да, България, конкретно Христо Иванов като лидер каза, подавам оставка, за мен това е присъда от избирателите, а оставката ми е своеобразно извинение към тях. Но категорично няма да се номинирам за лидер при избора на следващ, подавайки тази оставка, освобождавайки този пост. Това не го чухме от госпожа Нинова. Означава ли, че госпожа Нинова ще участва в целия изборен нов процес, вътрешно партиен на лидер? Ще се кандидатира ли отново за лидер? Аз мисля, че много бързате, още от вчера задавате всички журналисти този въпрос. А може би трябва да попитате нея. Още не е стартирала самата процедура. Отправили сме покани, между другото, за участие към госпожа Нинова. С радост ще я посрещнем. Разбира се, вече от тук нататък тя сама трябва да прецени дали ще участва или няма да участва в този избор за председател на Българската социалистическа партия. Така че предстои да видим. Процедурата по целия този процес стартира в началото на месец юли. Тогава ще видим кои са и кандидатите. При така създавата ситуация, може би тук трябва да ми разясните, може да е разписано в устава на БСП, нямам представа, но знаем, че госпожа Нинова оглавяваше и парламентарната група в 49-я парламент. Сега, когато тя подава оставка, непременно този, който я замества. Тоест, лидера ли винаги на формацията е председател? Не. В този смисъл тя ще остане ни председател на групата ви през в 50-я парламент. Да, рано още да кажем, защото в момента предстои структуриране на нашата парламентарна група, защото някои от нашите народни представители са избрани от два изборни района. Но тя каза, че ще остане депутат, защото хората депутат. Се избрали. Разбира се, тя остава депутат. Нека първо да се структурира парламентарната група. Оттам се провежда първо заседание на парламентарната група, на което те избират вече и свой председател на парламентарната група. Знаеме също така, че и Георги Свиленски е бил също ръководител на парламентарната група в известен период от време. Нямате решение още. Да, това е решение на нашата парламентарна група и ще бъде ясно следващата седмица, когато вече се формулира самата група и
Народно събрание. За да затворим темата с изцяло вътрешно партийния рекурс на този разговор, Крум Зарков, Сергей Станишев, възможни ли са такива лидери за БСП? През вашата призма, пак казвам, в лично и професионално качество, част от ръководството в момента. И с двамата съм работила през годините, но да кажа, че в последните кампании, последните кампании, може би над 6 или може би и повече. 6 със сигурност парламентарни за последните 3 години. Да. Аз не съм ги виждала активно да работят за Българската социалистическа партия. Така че изборът, те разбира се, могат да се кандидатират. Всеки, който е член на Българската социалистическа партия, може да се кандидатира в тези избори. Разбира се, ние имаме едно ограничение да е бил на ръководна позиция определено време. Ако покриват тези условия, те могат да се кандидатират, но въпросът тук е за нашите членове. Защото преди да бъде направена тая промяна в устава, конгресът избираше своя лидер. Сега обаче изборът на лидер е от всеки един партиен член на Българската социалистическа партия. И тук въпросът е за доверието, за това, което си направил като политики през годините, за това, което си дал като сигнали към нашите членове и към хората от Българската социалистическа партия. Така че възможно е кандидатиране, но не знам обаче доколко то ще бъде добре възприето от всички наши членове. Истина ли е това разделение в БСП? Периодично се говори за вътрешната опозиция и така нататък. От едната страна хората на госпожа Нинова, в чиято страна слагаме и вас в случая като ръководство в момента, близо до нея като лидер, а от другата страна Сергей Станишев, Крум Зарков, всички от тези дори, които напуснаха партията, дори и господин Миков, който напусна БСП, той вече не е дори член, Кирил Добрев и така нататък и така нататък. И съществува ли това нещо като лобита? Защото сега, ако ни слушат нашите зрители, могат да си кажете, да, госпожа Емилова, тя в момента е част от ръководството, екипа, в което няма нищо лошо, екипа на госпожа Нинова. Има ли такъв процес, който допълнително пречи и губи? Няколко неща искам да кажа в тая насока. Тези хора, които, излязоха от БСП, говорят против БСП, които преди това са били част от ръководството и са работили активно за нашата партия. Чували сме и вие също обвинения за еднолична власт, управление. Но вече са от по-далеч от БСП и хвърлят грозни обвинения към партията, в които и те са били. Те се опитаха по един или друг начин да застанат за други политически проекти. Видяхме какъв е резултата. Едва по 1% от всички тези политически проекти, които бяха създадени с участието на тези хора, не просъществуваха. Тяхната цел беше да късат живо месо от Българската социалистическа партия. Тоест има го това нещо? Съществува. Разбира се, то съществува и обществото го вижда. Това са тези хора, които по един или друг начин тяхните лични амбиции не са били удовлетворени чрез Българската социалистическа партия. Госпожа Нинова, мисля, че и вчера заговори, но със сигурност преди старта на официалната кампания, говореше за това да се протегне ръка, да се обедини лявото, дори с всички онези, които в момента тръгнаха да правят нови леви проекти. Това става чрез консолидация, става чрез диалог. Ама възможно ли ви се струва вече към днешна дата? Разбира се, че е възможно. Все пак ние сме хора, които сме работили в една политическа партия. Ние сме се борили. Нашия идеал е един и същ. Така че бихме подали ръка на тези, които по една или друга причина са останали обидени от различни политически процеси, които са се развили в БСП, но в никакъв случай няма да правиме и тежки компромиси. С Българската социалистическа партия за приемане на такива, които целенасочено са работили за уронване на престижа и на авторитета на БСП. Сутринта успях откъслично да чуя разговора на вашия колега Атанас Зафиров с моите пък колеги Мира и Виктор в Здравей България. Няколко неща ми направиха впечатление. Моля ви за бърз коментар, блиц. Запитам дали ще застанат вие, дали ще застанете от БСП зад правителство, ако той е с мандат на ГЕРБ. Той отговаря, че все с някакъв мандат трябва да бъде, като прави уточнението, че в никакъв случай премиер няма да подкрепите да бъде Борисов. Какъв ще бъде политическия ви ход? Какво ще бъде поведението ви по отношение на разговорите? Лансирате активно
тезата и варианта за експертен технически кабинет? Да. Виждаме, че политическите партии, политическите кабинети са изчерпани и това доведе до много ниска избирателна активност. Според мен е това ниското доверие към всичко, което се случва и в парламента. Затова ние заставаме за технически и за експертен кабинет. Разбира се, в годините ние сме се борили с модела ГЕРБ, с този модел на мафията. Няма как да подкрепиме. Няма как да подкрепиме... Какво? Правителство с премиер Бойко Борисов или правителство, което е с мандат на ГЕРБ. Ние това сме го казвали многократно. Тук се разминавате с господин Зафиров, защото той казва, все някакъв мандат трябва да подкрепи. Разбира се, няма как. Малко въртичка да се разбира се, все на някого трябва да е мандата. Няма как. И разбира се, той първо се дава на най-голямата водеща на партията, която е спечелила най-много гласове. Започват от нея преговорите. Няма как. Това е просто така. Говорите ли обаче с тях? Ще приемете ли такива разговори? Нека да започнат разговорите. Нека да мине и заседанието на Националния съвет, но моето мнение е, че не трябва да се разговаря с политическа партия ГЕРБ и с съставянето на правителство с техен мандат. Категорично сте в лично мнение в случая? В лично мнение, разбира се, да, защото все още не са се провели и такива разговори. А какъв е варианта? Пак лично мнение. Знам, че нямате позиция все още и тепърва ще излезете с такава, но за вас лично, кои са вариантите за разговори? С кого? ГЕРБ не може. Окей. ДПС, нека да, ПДБ, да, Възраждане, да. Много е Величие, сложна политическата. Въпреки, че остават по-малките формации, където няма пък да достигнат депутатите. Много е сложна политическата ситуация в момента. Изненадата беше Величие в тези избори. Нека да се формират, нека да народните представители да стъпят в дължност, да започнат разговорите. И съвсем скоро до 10 дена ние трябва да имаме заседание на Националния съвет, където и разбира се ще обсъдим и всички коалиционни въпроси. Така че, моля ви, в момента не се ангажирам с абсолютно, с абсолютно никаква позиция, преди тя да е била официално изказана от партията. Благодаря ви, госпожо Емилова, за този разговор. Следим, разбира се, и процесите в БСП. Следим обаче и старта на 50-тия парламент, което, надявам се, се случи много скоро. Има някакви такива информации за следващата седмица. Дали обаче това ще се случи? Да видим. Да видим, да. Благодаря ви много. Благодаря. Вяра Емилова от БСП в студиото на Твоя ден. Реклама, уважаеми зрители, и продължаваме по темата, свързана с резултатите от вота. Но в контекста на бизнеса, равносметката на бизнеса, очакванията на бизнеса. Говори се за едни юмруци, които са раздали избирателите на политиците. Говори се за това от работодателите. Какво още има да ни споделят те? След